Как е машинката? Как работи? Добре ли е? Екстра! Прави всичко мазало! Не така! Ето тук излизат чепките на хората да знаят. Горе го меля. Тук чепките излизат. Абсолютно, само чепки. Въобще няма по тях нищо. Излизат абсолютно... Излизат абсолютно сухи. Мога да снимаш и тук къде е. Абсолютно сухи. А тук се пълни в чувалчета. С маркуч. Директно. И така машинката работи. Работи 2 тона на час. Може да работи. Днеска 10 тона и баба. 10 тона. 10 тона днеска работи за няколко часа перфектно. Ема да изключи, няма нищо. Ето виж как излиза сега. Вижда ли си? Да. Излиза смачкано. Искат да снимай. Ето. И шефката на машината. Ето тук и друга машинка има пак на тази фирма, много добра. Ето най-добрата машинка. Не, най-добрата. Отсреща има още една машинка тук на тази фирма. Ето там в близката далечина има още 2 машинки. Още една. От тук още една. Значи от тук виждаме 5 машини. И още има 6 машини тук на този пазар в квартал Люлин. Фирмата има общо 11 машини. Фирма Симей с 11 машини на Люлин. Отделно има 10 машини на кооперативния пазар. Тук сме на пощата в Люлин. Пощата в Люлин, квартал Люлин, София. Машинките са перфектни, много добре работят. Италиански и много лесни за почистване. Най-важното, много са лесни за почистване. 13, нищо друго. Отваря се с един ключ 13, ето е от тази страна, тук се отваря с един ключ. Да, отваря се и много лесно за почистване вечерно време. А и е лесна за сваляне, като бърнеш колещата за допет и сваляш цялата.